малко може да вдига. Брате, вдига до... Значи, ако е... Ако е малко, вдига до 40-70 км, 200-350 конски сили, 70-90 км, а големите вдигат 140. Да, е толкова. Толкова. След като руски дронове влязоха във въздушното пространство на Полша, страната е най-близо до открит конфликт от Втората световна война насам. Бе, какво става, брат?